Смяна на късата светлина на А класа. Сега, крушката успяхме да я извадим без да вадим фара. Става въпрос за дясна, успяхме да пръкнем тук. При дърпане на кабела, значи всъщност какво имаме? Имаме една капачка, която херметизира. Натисваме, така, тя седи така към фара. Натисваме този край и я дръпваме надясно. Така както погледнем към двигателя. Така, тя се вади, лесна работа. Хванахме кабела на крушката и дръпнахме като нормална H7. Като дръпнем, по принцип е редно да се извади първо буксата и след това да има някаква тел, която да държи крушката, да се откопче и да извадим крушката. В случая извадихме буксата с крушката и за да видим как точно става, се наложи да дръпнем фара. Сега какво виждаме? Няма никаква тел, тук има едни метални пластини извити. Крушката штраква на тях и старата крушка беше прерязана ето в този край, за да може да влезе лесно, тъй като пъхнем ли този горния край, единия край, другия край не иска да штракне. Пъхнем ли този, тук пък не влиза, затова го извадихме и нанизахме хубаво този край, където е чопа на крушката, значи всъщност този. Нанизахме го там в трите пластини, които има. Притиснахме максимално към чопа и с една отверка леко бутнахме този край, за да влезе. Това нещо се наложи да свалим фара, за да може да го видя директно пред очите ми, за да разбера какъв е принципа. Трудно е да се сложи по принцип така с напипване и бъркане, тъй като е доста тясно. А за да извадим фара не е нищо трудно. В случая този, не знам дали има някакви захвати отдолу, но излезе. Значи имаме да махнем един болт тук и сега той се завъртя, но един болт тук. Като ги махнем, фара започна да мърда. Махнахме на бронята това болче и отстрани, тук има лотапа, в нашия случай нямаше, махнахме и тази и бронята с припълзване напред излиза от тези зъби. И така дръпваме фара и вече смяната е лесна придръпнат, но при монтиран фар доста трудно влиза тази крушка.